Здравейте, приятели, какво става? Аз съм BG General и не сме се виждали от толкова много време. И имате много въпроси към мен. Къде бях през това време? Защо ме нямаше? И как ще продължавам да рекордвам? На първия въпрос мога да отговоря. Нямаше ме, защото след последното видео имах работа и не ми се играше кой знае колко каквито и да игри. След това почнах училище и всичко направо нямаше въобще кога да играя и някакви такива. А пък другия въпрос, къде се намирам, това е една игра на име Rivals в Roblox, където freestyle shooting game. Като цяло и ще направим една игра, да видите колко съм слаб. И да, това са въпросите като цяло. Сега малко ще имаме Rivals геймплей и сега по празниците ще се завърна горе-долу и утре може би ще имате видео. След това, защото е празници едва ли. И да, също може да виждате ето тук, ето това. Това е едно приложение, което аз ползвам за клипване на неща. И затова... имаме нов мап. Искам да го видим този нов мап. Constructions. И да, сега нека да видим колко съм добър в кавички на тази игра. И хайде си имаме идеи къде тук за изпътване, за правене. Хайде. Леле майко, тук какво стана? Леле майко. Между другото, пишете в долу в коментарите вие какво мислите. Искате ли Great Meme Reset или не искате Great Meme Reset? Аз често казвам не искам, защото ми е писна от Six7 и някакви други такива глупости. Направо се повърках цяло лято Six7. Не. Добре. О, не. О май гад. Това ще си го сейвнеме. О, майко мила. Не! Брат, защо се кръстил Six7 King? Кажеш си King на най-смутаното нещо на тая планета Six7. 6-9 беше по-добре. 21 е било по-добре. Добре. И сега другия. Къде бе? Няма ли? Auto-aim с помпа. Пишете в коментарите също играете ли Rivals и ако въобще ме гледате, в смисълто сигурно има 2 човека, които някакво ме гледат. И това ако не са мои приятели, не знам. Да, аз бях кукнат. Не веднъж ще убия там. Добре, може би ще успеем да кучнем, в смисъл едва ли, защото са нашия ще умре веднага. Защото е много добър на тази игра, нали? Много си добър наш. Най-добри си на тази игра. Добре. Дето. Браво, бе. Те имат флашбанк или това беше смолк? Път не дойдоха ли? Браво бе! Браво бе!
Sudden death. Стягаме се. О, не, нашия он замина. Защо нашата не трябваше? Първа игра загубена, какво да кажа. Най-добрите сме на тази игра. Направо... Също, ако питате Цар Стефан, ако случайно, Цар Стефан Гейминг случайно да се го познавате някакси за ютубър, той също не е качал вече, ще стане скоро, може би, много време. Не е качал и той, може би днес, утре, други ден ще се завърне. Това ми каза и може би даже ще направим видео заедно. Все пак ние сме правили. Също, да, това е като цяло, няма какво друго повече да обяснявам. За хората, за може би единия човек, който ме гледа и това, ако не е мой приятел, нали, ще бъде толкова ще се гордея с мое величество, най-известния човек. Аре, бе, хора, моля ви се, Village. Аре, говорете на английски, Юри. 105 лева от компютър и 31 от такова. Аз съм с 3 левел от телефон. Колко по-добре може да бъде? What? Чакай! Супер! Какво? Нашъл би 105 левел? Мери Ризмас. Абе, пишете, кое беше по-добро? Кое е по-добро? 6-7 на Мери Ризмас? Или... 6-7 на Мери Ризмас? Или Last Christmas I give you my God the very next day, бла. Също може да ме фолнете в TikTok и да ме... и в Instagram, нищо, че там нищо не трябва. О, този як ще ли е добър. Добре, Мери Ризмас. Браво бе! Между другото, малко ме дразни звука от снега. В смисъл някакво тур. Презареждаме. Сноумен има там. О, не, нашия беше... Не! Точно малко да бях отишъл зад него с ножчето. Нищо. Айде, наш... Влизаме като хайдуци. You are my... Той ще бъде репортнат. Това не беше много мило съобщение. Endure. Моля. Защо ще трябва да кътваме? Направо ги репортвам. Не, дай ще ги ядна. След това да мога да ги репортна. Не приеха, бе. Що не приехте, бе? Къде си, бе? Не бяга, бе!
Айде, как му силна хилчето. Този е. Ела. Давай, дай. Браво, бе. Айде, 4-1. Айде, мериеризма се загина. Къде е? Да. Добре, сега ще имам време да ги репортна. Така, text chat, chosen one. Submit. Леле, майко. И теб. Не мога да го махна, сериозно ли? Леле, аз не виждам нищо, бе, човек. Леле, майко. Може ли това да се махне от екрана ми? Супер! Колко яко. Надявам се мога да почне някак си. Тя няма ли да ги баннат поне? Един път да направя видео и да почнат да ми се звънят. Стига, бе. Загубихме ли? Колко тъжно. Не. Don't play again. Приятели, благодаря за отделеното време за да видите моето видео. Бай и до следващия път.